Така като ви слушам, изглежда до момента, в който трябва да има огледи за имота. Аз трябвам ли ви? Както вие прецените, ако нямате възможност да присъствате, ние ще организираме огледите и без вас. Но вие ще бъдете информирани за всеки един оглед и също така и резултата от огледа. Тук е момента да кажа още нещо много важно. Провеждането на огледи не е само отключване на апартамент. Ние ще контролираме огледите, за да постигнем максимален интерес от купувача. Нищо лично, но как съм сигурна, че правите всичко това? Реклама, маркетинг. Разбирам вашия въпрос. Сега ще ви разкажа какво правим и ние. Всеки петък ние пускаме към вас обратна връзка. А именно, каква реклама сме направили, какви флаери сме раздали, кои социални мрежи сме пуснали реклама, кои сайтове сме публикували имота, както и какъв е резултата. Примерно, имали сме 4 обаждания, 2 огледа или пък имали сме 7 обаждания, нито един оглед. Така че вие ще имате обратна връзка, както ще бъдете в течение на всичките инструменти, които сме реализирали.